Здравейте! Това е здраве, честита баба Марта на всички. Днес аз самата съм една половин мартеница и като се замисля, баба Марта съвсем спокойно може да мине за наш професионален празник. Имам предвид на всички от екипа. Ние знаете, мартениците са символ на стремежа ни да запазим това, което смятаме за най-ценно и без което всичко останало губи смисъл – здравето. Ние наистина ежедневно се стремим да бъдете здрави и щастливи. Днес наистина е денят, в който трябва да бъдем заедно. До мен е Боряна Петрова, нашият репортер и сценарист в предаването, която отново ни е подготвила интересни и любопитни новини, свързани с остеопорозата, защото това е една от темите, които ще обсъждаме днес. И за анемиите. За анемиите също така ще си говорим, Боби. Боряна е човекът, който ще бъде при вас в нашата страница в Фейсбук. Какво е? Ти наистина си като една красива мартеница. Половин мартеница сега. Честита баба Марта на всички. Честита баба Марта. И от мен, Боби. И аз само много бързичко ми кажи какво си подготвила и продължаваме нататък. Подготвила съм интересни неща за храненето, специално за хора, страдащи от остеопороза. Кои храни са полезни, кои храни не са полезни. Има любопитни факти от интернета, които ще коментираме с нашите консултанти тук в хубаво студиото. Да подчертаем, че няма да става въпрос за диети, уважаеми зрители. Наистина съвсем полезно ще ви кажем какво да консумирате, ако вече е установено при вас заболяването остеопороза или пък искате да се предпазите. А във втората част съм ти подготвила една много полезна закуска за хора пък страдащи от анемия. Какво се препоръчва да консумират? Добре, ако имат също такъв така искам да ви напомня, нашата фейсбук страница е отворена за вас. Дай малко нагоре, Боби. Отворена за вас. Всяка сутрин обявяваме темата, която е за днешния ден, така че вие спокойно може да се включвате с мнение, коментари или въпроси към нашите зрители. Днес е и специалният ден, в който вие може да честитите празника на лекаря, който ви е помогнал в труден момент. Също така може да му подарите мартеница днес. Това може да направите чрез ефира на Българската национална телевизия. Сега, представям ви първият ми гост днес, Роза Чеглайска. Здравейте, честита баба Марта и на вас. Добър ден на целия екип, на всички зрители, които гледат това прекрасно предаване и на всички честита баба Марта. Сега, днес наистина ще си говорим за така сериозни неща, сериозни болести. Наистина няма да помрачаваме празника, но въпреки всичко, вие сте всъщност болна от ревматоиден артрит. Това ще е темата във втората част на предаването. Искам обаче като за начало да ни споделите как се живее с тази болест, защото тя така отнема качеството на живот на много хора. Значи, ревматоидният артрит е една много тежка болест, много тежко заболяване. Аз го имам от 30 години. Как разбрахте, че сте болна? Ами, благодарение на специалистите, ревматолози, които откриха това заболяване и до ден днешен те полагат максимални усилия, за да ме лекуват и да ме научат как да живея. Защото с това заболяване най-важното нещо е хората да се научат как могат да живеят. На вас кое ви е най-трудно? Вие все пак сте изминали наистина дълъг път. Аз съм изминала много дълъг път и имам много горчив опит от това заболяване. Кое ви е било най-трудно в началото? Най-трудно ми е било срещата с администрацията, в социалната сфера, в градския транспорт. Никъде в градския транспорт няма средства помощни за хората болни, не само от ревматоиден артрит, но всички, които са инвалидизирани. Няма рампи, при все, че непрекъснато обещават, но до този момент нищо не е направено и това е безкрайно голяма трудност за нас. Аз години наред ходех на работа с такси. По простата причина, че аз не мога да се кача в трамвая. Просто не намирате разбирането, което... Най-вече не намирам разбирането от хората. Аз не се сърдя на никой, защото нашето общество все още не знае
за тази болест. Знаете ли, не знае колко е тежка тази точно болест. Това си мислих и аз, че когато чуем ревматоиден артрит, ние всъщност си мислим, че това е нещо, болест което... на старите хора. Болест на старите хора ще ни се размине. Ама как си болна от тази болест, ти си млада, а това е болест на бабите. Не е вярно. Трябва да ви кажа, че 3% от болните са деца, което е много жалко. И то деца на 2-годишна възраст. Така че това не е болест на старите хора. Това е болест вече на обществото. При вас всъщност това състояние прогресира с годините? Да, прогресира с годините. И става все по-зле. Но ако се прилага правилното лечение, може да се стопира и човек може да бъде трудоспособен и може спокойно да работи, да помага на близките си и да помага на обществото. Вкъщи кое ви е най-трудно да правите? Ами, почти всичко ми е трудно. И ако аз не получавам разбиране от моето семейство и от моите близки, значи аз много трудно мога да се справя. И благодарение на моите близки, на разбирането им, аз се чувствам много добре и успявам да преодолея болестта. Много важно е хората болни от ревматоиден артрит да се научат да живеят. А могат. Добре. И правилното лечение довежда до ремисия и... Сега искам да включим една зрителка по телефона, която е с благодарност. Здравейте на вас, представете се. Казвам се Лъвчиева и искам чрез вас да честитя този хубав празник на всички от клиниката по хематология към Военно-медицинска академия и заедно с моята огромна благодарност за тяхната всеотдайност и благородство. Те ни върнаха да втори живот. Много благодаря на вас. Честит празник и така дълголетие и здраве. С Роза ще се видим след няколко минути. Ще продължим този разговор. Сега е време да ви представя нашия телевизионен консултант. Днес водещият ревматолог доктор Родина Несторова. Здравейте и на вас. Честита баба Марта. Заповядайте, настанете се. Здравейте. Всъщност ние ще си говорим сега за едно наистина заболяване, което започва да се превръща в пандемия. Става въпрос за остеопороза. Наистина няма да разказваме тук легенди, да плетем мартеници, ще си говорим за нашето здраве. Наистина ли е така, както казвам, че всъщност това заболяване започва да се превръща в пандемия? Това е абсолютната истина. Това е най-честото костно заболяване при човека. И през последните 10 години човечеството като цяло му обръща повече внимание. Какво искате да кажете това? Знам да речем, че жените по-често страдат от... Така е, наистина от остеопороза. Много по-висок е процентът на жените страдащи. Да, наистина застрашения пол е женския пол, но след определена възраст започват да страдат и мъжете, тъй като там е причината за това страдание при тях най-често са ниските нива на половите хормони. Така че може да се каже, че и мъжете и жените страдат, но мъжете по-малко, просто защото при жените има една възраст, в която настъпва менопауза и след тази възраст ги няма хормоните, благодарение на които имаме здрави кости. Добре, продължаваме този разговор само след едно кратко видео. Точно какво представлява остеопорозата? Остеопороза – прогресиращо метаболитно заболяване на скелета. Причина е пониженото усвояване на калций, от което костите изтъняват и губят плътността си. Стават крехки и чупливи. Поради голямата си разпространеност и разходи на здравната система, тя е обявена за третото по значимост социално заболяване след сърдечно-съдовите онкологичните. А в средата на века се очаква да заеме първо място, поради увеличената продължителност на живота и застаряването на населението. Остеопорозата се нарича тиха епидемия, защото не е съпроводена с болки и може да остане незабелязана в продължение на години. Рентгеновите остеоденситометри са най-съвременното средство за прецизна диагностика, а медицината днес ни предлага множество начини, с които можем да спрем болестта. Доктор Родина Несторова е водещ специалист-ревматолог с дългогодишен опит, секретар на Българското ревматологично дружество. Гост в Диагноза днес. Днес в първата част на предаването, както разбрахте, ще си говорим за тихият крадец, както го наричат повечето специалисти за остеопорозата, с доктор Родина Несторова, с една малка поправка, секретар на Българското дружество по остеопороза и артроза. Точно. Освен всичко останало, както разбрахте в началото на предаването, можете да благодарите на лекаря, който ви е помогнал. Колегите ми казват, че госпожа Миленкова ни чака на телефона. Здравейте. Ало.
Чуваме ли се? Връзката прекъсна. Опитайте още веднъж, госпожо Миленкова. Сега вече по-конкретно за остеопорозата. Първи признаци, които могат да ни подскажат, че ние имаме проблем. Всъщност симптоми при остеопорозата ранни няма и точно затова тя е наречена така, тихият крадец, защото няма симптоми, няма по какво да разберем, че сме болни. Но има рискови фактори, които ако познаваме добре, ние можем да се предпазим от това заболяване. Такива са, например, възрастта. Колкото по-голяма е възрастта, толкова по-голям е шанса да развием остеопороза. Затова при жените на 50 години съветваме, направете си изследване на костната минерална плътност, за да вземете мерки на време. Да, не е ли късно все пак на 50 години? Не трябва ли още по-рано да започне тази би могло да е по-рано, ако има други рискови фактори, като например прием на кортизонови препарати по отношение на други заболявания. Има много заболявания, при които се приемат кортизонови препарати. Кортизона категорично води до остеопороза. И точно заради това тези пациентки се изследват много по-рано. Или пациенти. Освен това, прекомерният прием на алкохол на 3 единици дневно. Пушенето също знам. Тютюнопушенето, разбира се, да. Всичко това са фактори, които биха могли. Ревматоидният артрит, за който стана въпрос преди малко, е главен рисков фактор за остеопороза. Добре, уважаеми зрители, още веднъж ви напомням, че вие също може да се включите в този разговор. Може да задавате въпроси към доктор Родина Несторова по темата остеопороза или пък да благодарите на лекаря, който ви е помогнал. Сега, много важно е това, което вие казвате, да се изчисли рискът, който за всяка една жена, за всеки един пациент. Тук сме подготвили, Боби е подготвила специален калкулатор. Точно така. Да ви обяснете повече. На Световната здравна организация, който това представлява един сайт на Международната фондация по остеопороза и благодарение на това изчисление, т.е. на тази калкулация, ние можем да установим абсолютния си риск от фрактури за следващите 10 години. Сега, това е нещо напълно свободно, намира се в интернет. Елементарно, това са само пол и възраст, плюс 8 клинични рискови фактора и изследването на костната минерална плътност на бедрената шийка. Какво точно се попълва? Попълва се пола и възрастта. Попълва се също така теглото и височината. Наличието на предишни фрактури има ли или няма. Също така, дали в анамнезата на пациента трябва той непременно да бъде разпитан за наследственост. Т.е. дали негов родител, майка или баща са чупили бедрена шийка. Това е нещо изключително важно. Това е голям рисков фактор. Разбира се, това, което говорихме преди малко, тютюнопушене и прием на алкохол над 3 единици дневно. Интересно е да кажем какво значи 1 единица алкохол. Какво значи? 1 единица алкохол означава 1 чаша бира от 285 мл или 60 грама, например, някакъв твърд алкохол. На ден ли говорим или на година? Говорим за ден, да. Така, или 120 мл вино. Това означава не всичкото, а или. Това е много важно, нека хората да разберат, че не става въпрос за всичко заедно, а или. И това е 1 единица. Т.е. пациента не трябва да приема повече от 3 единици на ден. Госпожа Иванова ни чака на телефона. Нека да чуем и нейния въпрос. Здравейте, госпожо Иванова. Добър ден. Искам да задам въпроса към докторката. Моята майка нито пиеше, нито пушеше грам алкохол. И не можеше да води точно остеопороза. На какво се дължи? Значи, дали пият... имам баба, която пиеше и падаше до бурето, нямаше нито остеопороза и пушеше с вола. Да, разбрахме. Наистина са много... Разбрахме ви, много чести са тези случаи, в които така доста хора, да не казваме аскетичен начин на живот, но наистина се ограничават доста от алкохол, от цигари и въпреки всичко... Разбира се, че има индивидуалност. Бабата, която е пила алкохол и е падала, вероятно във възрастта си до 30 години се е хранила изключително здравословно. Тя е приемала достатъчно мляко, млечни произведения, риба, плодове, зеленчуци, в резултат на което е натрупала достатъчно пикова костна маса и просто поради това е падала и не се е чупила в късните си години. Целият проблем е в това, че събирането на пиковата костна маса при младите жени е проблем. Точно заради честите диети, гладуването и нека не забравяме, че нашите родители са преживели войни, в които те са гладували. Тежки промени в икономическия живот, в които те са гладували. Именно този глад води до непълноценно натрупване на пиковата костна маса, от която след 30 години, като от банка, ние теглим. Колкото сме натрупвали, толкова ще мислим какво да теглим. Генетичният фактор каква роля има? Генетичният фактор е много важен. Има над 130 гени обвинени за това, че са носители на предаването на остеопорозата, но
В момента това, което се е категорично установено е, че имаме ли родител с бедрена фрактура, ние трябва рано да изследваме своята костна плътност, примерно 40-50 години, за да може да сме сигурни какво става с нашите кости и да може да вземем на време мерки. Включваме сега господин Ковачев с благодарност. Здравейте, честит празник! Добър ден, честит празник и на вас! Искам да изкажа благодарност на доктор Иванов от ортопедията на Токуда, а също доктор Кондо, заведещ неврохирургията. Искам да попитам вашия гост. Имам костно-тревената забедрена става. Свързана ли е с остеопороза? Какво има на тазобедрената става? Аз също не чух много добре. Ако господин Ковачев е още на телефона, нека отново да повтори. Какво в момента? Имам остеопороза на тазобедрената става. Има остеопороза на бедрената шийка. Да. Дали това, той пита дали това всъщност може да се определи като остеопороза? Разбира се, това е абсолютна диагностика на остеопорозата. Наличието, определенето на костната минерална плътност на бедрената шийка и установяването на остеопороза е категорично, значи днес го установяваме, утре почваме лечение. Човека просто в момента губи време. Той трябва да започне веднага лечение. Той вече има диагноза. Единствено, което искам да уточним по въпроса за фракс индекса, който и Боби ни показа, кои са стойностите, които трябва да ни притеснят след попълването на този тест? Стойностите, които биха могли да ни притеснят, това е наличието на предишни фрактури. Нека да започнем от началото. Това е възрастта над 50 години за живот. Нека да не повтаряме. Ние го казахме много ясно и точно какво трябва да се всичко попълни. Това нещо с попълване най-елементарно на да и не. Натискаме калкулация накрая и определя се фрактурния риск. И ако фрактурния риск на общи фрактури е над 20, това означава, че сме застрашени от общи фрактури. Ако на бедрена шийка, тъй като то е специално показано и това, е над 3, означава, че сме с висок риск от бедрени фрактури, което е наистина много лошо, защото бедрените фрактури завършват с голяма смъртност. От 5 жени, които си щупят бедрената шийка, една загива до края на 6-тия месец, до края на годината. Така че именно това е смисъл и на фракс индекса, да определим хората с висок риск и да започнем да ги лекуваме веднага. Вече заговорихме и за лечение. Всъщност другата стъпка е едно специално изследване. Нека да видим, колегите ще пуснат какво представлява точно едно такова изследване, което все пак специалистите наричат и златен стандарт. Нали така? В изследването на остеопороза. Сега ще го видим и вие ще коментирате, доктор Несторова. Това всъщност представлява наистина златен стандарт в диагностиката на остеопорозата. Нарича се двойно енергийна рентгенова абсорбциометрия или накратко DEXA апарати. Този апарат е позициониран в 17-та поликлиника. Той е така доста ново поколение апарати, тъй като съчетава възможността за изследване на бедрена шийка и прешени, но освен това дава една допълнителна възможност за изследване и на латерален гръбнак. Това, което виждате в момента, това беше изследването преди малко на прешени, а това, което видяхме сега преди малко, беше на бедрената шийка. А това, ето, което виждате, е последната така дума на модата в областта на тази апаратура, е именно определена на това какво се случва с нашия латерален гръбнак. Защото много от пациентите идват, те имат рискови фактори, установяваме висок фрактури с фракс програмата, изследваме ги на апарата и се установява, че едва ли не те са една завидна костна плътност, което не е вярно. В момента, в който направим тази трета част от изследването, възможно ли да има разминаване? Да, точно за това разминаване става въпрос. Може да има разминаване и това е основната причина, поради която Международната фондация по остеопороза и Световната здравна организация създадоха фракс програмата и установяването на фрактурния риск. Защото има много области, в които няма такава апаратура и те биха могли да разчитат при наличието на висок фрактурен риск започване на лечение. Няма какво да се губи време. Мисълта ми беше за тази трета възможност на апаратурата, която е златен стандарт в диагностиката на остеопорозата, че благодарение на именно този латерален гръбнак, ние можем да установим така наречените морфометрични фрактури. Аз искам да видим и снимките, които сме подготвили и все пак и нашите зрители да видят какво точно представлява изследването или по-скоро финала на това изследване. Ето, финала на фракс индекса виждате фрактурния риск за общи фрактури и за бедрена шийка. Така, това, което виждате е резултата за костна минерална плътност на ломбален гръбнак, което така, това е вече на бедрената шийка, което е много важно. Да, те приличат, но това не са рентгенови снимки, въпреки че апаратът е рентгенов, това са просто остеодензитометрии. Това, което така дебело искам да подчертая, е именно изследването на този латерален гръбнак. Виждате отбелязани с букви самите прешени и с жълти малки кръстчета височините на прешените. Тоест така ние можем съвсем лесно да установим именно тези морфометрични фрактури. Добре, още веднъж само искам да напомня телефона на нашите зрители. Те могат да се включат в този разговор с въпроси, коментари или благодарност към лекаря, който ви е помогнал. Телефонът е на ваше разположение.
Да видим и Боби какво е подготвил относно, както казахме в началото, храненето на пациенти с остеопороза. Отново подчертавам, не става въпрос за диета. За диети, да, за спазването на каквито и да било диети, а просто ще коментираме храните, които са полезни при това заболяване. Това е една таблица за приблизително съдържание на калций в често използвани храни, като млякото и млечните продукти. Тук влизат прясното, киселото мляко, сиренето, което толкова обичаме, овче или краве, кашкавалите, изварата. От рибите особено полезни. Тук се посочват пастървата, шаранът, скумрията. Така ли е, доктор Несторова? Да, много интересна информация, която също искам да коментирате, че лененото семе също е полезно за остеопороза. Да, по принцип всички семена са полезни за всякакви заболявания, но в този случай едва ли с ленено семе можем да си излекуваме остеопорозата, категорично не. Може обаче в диетичния си режим да използваме сусамено семе, тъй като там има изключително голямо количество калций. И другото, което е за бирата. Бирата предпазва от остеопороза и рак. Това за любителите на тази напитка. Това се дължи всъщност на съдържанието на силиций в бирата. Как ще коментирате тази информация? Разбира се, когато всичко е в границите на нормалния прием, защо не? Но с бира ние няма да си излекуваме, да подчертая остеопорозата. Освен това, над 3 единици бира, това означава 3 чаши по 285 мл на ден, ние просто ще си доведем костите до остеопороза. Така че по-скоро обратния ефект, отколкото положителния. Да лекуваме остеопороза с бира. Добре, сега ние продължаваме с още любопитна информация на червено-бяла вълна, но няма да става въпрос за мартеници, а за червени и бели кръвни телца. Сега ще научите нещо любопитно. Запознайте се. Това е господин левкоцит, а това господин еритроцит. Те живеят в най-скъпоценната субстанция – кръвта. За по-простичко ще ги наричаме червени и бели кръвни телца. Белите кръвни телца са защитата на организма. Балансът на белите телца е много важен. Възрастните притежават от 4800 до 10 000 бели кръвни телца. И ако техният брой се повиши, да знаете, че има проблем. Белите кръвни телца са много капризни и сприхави. Те се влияят от това колко се усмихвате на ден, колко се натоварвате, с какво и как се храните. При новородените обаче броят на белите кръвни телца е повишен. Бебетата се раждат с 30 000 бели кръвни телца за нормално ниво при възрастните 10 000 на кубичен милиметър. Но повишеното ниво на господата левкоцити означава, че отбранителната система на организма е пренатоварена. Червените кръвни телца живеят най-много до 120 дни. След тях идват нови. Тези малки господа, наречени еритроцити, съдържат хемоглобин, който пренася кислород от белия дроб до тъканите, така че не можете без тях. Когато боледуват, червените кръвни телца се свиват и стават толкова малки, че дори е трудно да се уловят с микроскоп. Това е сигурен индикатор, че страдате от анемия. Това беше нещо любопитно, което избрахме покрай 1 март. Госпожа Миленкова сега е на телефона, отново успяла да се свърже с нас за благодарност. Здравейте, госпожо Миленкова. Не можех да се свържа 3-4 Давайте, на кого искате да благодарите? Искам да благодаря на доктор Тихова от 7-ма поликлиника. Така. Но не само да й благодаря, а да й кажете, тя е голям човек. Тя страда с нашите болки и докато не ни помогне, не се отказва. Благодаря ви за това обаждане. Тихова от 7-ма поликлиника. Разбрахме. Благодаря ви за това обаждане. Много здраве ви желая. Дано да има повече такива лекари. Да, по темата анемии, което видяхме и любопитното видео преди това, Боби е подготвила една специална салата и сок. Какво? Портокалов сок? Да, една много здравословна закуска, между другото. Достатъчни са 3 яйца. Между другото, в яйцето се съдържа оптимално количество желязо. Поне така прочетах в интернет. Доколко това е вярно, не знам. И е хубаво да се съчетае с прясно изцеден сок от портокал, който пък е със съдържание на витамин С. Боби, тия яйца са с черупка. Да, така е. Нямах време да ги отбележа. Аз реших, че така трябва да ги ядем и че черупката не е определено не. Определено не. Значи такава салата сутрин. Ако искате пък да речем да пазите талия, може да ядете сутрин, обед и вечер такава салата. Полезна е със сигурност. Добре, Боби, благодаря. Само искам да ви напомня, че нашата нова поредица Кабинет Здраве
те първа набира скорост. Направихме измерване на дишането пред Националния дворец на културата. След това екипът ни беше в 29-то училище в София. Там също направихме измерване на белите дробове на учениците от 12-ти клас. Сега очакваме вашето предложение къде да снимаме. Освен в дома ви, чрез телевизионния екран, здраве вече идва при вас и на улицата, по която се разхождате, в магазина, в който пазарувате, в училището, където учат децата ви. Ако не сте имали време или пари, за да отидете на лекар, ние идваме при вас. Кабинет Здраве. Малко сме навътре с времето, Боби, ми казват колегите, обаче тук имаме някакво тоест не благодарности, а поздравления за 1 март. Госпожа Финова ни пише: честита баба Марта. Пожелавам на вас и на зрителите на това страхотно предаване да бъдат здрави и много щастливи. Много благодарим за което. Също така, госпожа Дойчинова, честита баба Марта, на целия екип. Много здраве и късмет. Какво по-хубаво от това да си пожелаем здраве на този ден? Благодарим ви, че сте с нас. Боби, ти ще се включваш също и в нашия разговор, защото сега продължаваме с едно друго ревматологично заболяване, ревматоидният артрит. Защо трябва да знаем повече за него? Ще разберете сега. Ревматоидният артрит е системна автоимунна болест, която причинява хронично възпаление на ставите. Автоимунни са тези заболявания, при които имунитета на човека атакува по погрешка тъканите и органите на собственото му тяло, които всъщност трябва да защитава. Счита се, че заболяването засяга над 21 милиона души по света, като се среща 2-3 пъти по-често при жените, отколкото при мъжете. В България предполагаемия брой пациенти е около 60 хиляди. През първите 2 години до 70% от хората с ревматоиден артрит имат видимо чрез рентгеново изследване разрушаване на ставите, а до 10 години по-малко от 50% от пациентите могат да продължат да ходят на работа или да извършват ежедневните си дейности. Обществена информираност и разрешаване проблемите на пациентите, страдащи от ревматоиден артрит. Това е основната цел на новоучредената асоциация на пациентите с ревматоиден артрит у нас. Тук започваме да си говорим за ревматоидния артрит. Роза Чеглайска се присъединява към нашия разговор. Тя е точно от Асоциацията на пациентите с ревматоиден артрит. Роза, това, което аз не те попитах в началото, когато си говорихме, е точно как се прояви заболяването при теб в началото? Започна с болки в малките стави на пръстите, след това в китките и в последствие премина в коленете, в глезените. Трябваше ми доста време. Болки имала ли си? Да. И кога се проявяват те? Много силни болки. Те са били толкова силни, че са ме оставили на легло. Може би болестта ме накара да се науча как да се справям с тези болки и колкото и да е чудно, аз съм благодарна, защото станах много силен човек и започнах сама да се уча как да се справям. И как даже да уча и хората около мене. Да, и аз смело мога да кажа, че се научих как да живея. Аз мога да кажа, че съм лазила по корем, но съм стигала до определеното място. Човек, ако легне и се предаде, значи болестта ще го обсеби се цяло. Не бива да го правим. Не трябва да се предават. Не трябва. Трябва много движение и много сила. Доктор Несторова, тази болест може да се преодолее. Казваме, че ревматоидният артрит е автоимунно заболяване. Искам обаче на простичък език да обясните какво означава това. Това означава, че организма започва да произвежда антитела срещу клетките на собствените си стави и то срещу вътрешната част на ставната капсула, в резултат на което започва да се образува тъкан, която се нарича панос и тя пълзи и съсипа цялата става, включително най-вече подлежащите кости, в резултат на което се развива ерозивен артрит. Тоест, самата кост, ставната повърхност е с дълбоки ерозии, в резултат на което се развива инвалидизиращ ерозивен артрит. Господин Милевски е с благодарност на телефона. Чуваме на кого иска да благодари и продължаваме разговора. Здравейте и честит празник! Ало, честит празник на вашето предаване и на гостенката ви, на гостите ви. Много искам да поздравя Стара Загора, Вени,
доктор Ковачева и доцент Тодорова. Добре. И много ви моля, аз страдам от кокът артроза. Как мога да се свържа с... просто да направят това лечение в София. Аз от едно село се обаждам на Русагорск. Сега колегите веднага ви пускат телефона за връзка с доктор Несторова през седмицата. Запишете си го. Той ще поседи малко по-дълго време, така че ще имате възможност да го видите и наистина да го запишете. Сега говорим за ревматоидният артрит. И това, което всъщност трябва да ни сигнализира, както е било при Роза, че трябва да се обърнем към ревматолог. Какви изследвания трябва да си направим? Първо, най-големият проблем е, че хората болни от ревматоиден артрит всъщност не търсят помощ. Второ, те дори да потърсят помощ, имат големи проблеми с диагностиката, защото не могат да стигнат до специалиста. И третия голям проблем е, че те не знаят, нямат информация за това, че има лечение. Това, което трябва да разберат всички, е, че лечение има. Има нови препарати, лечение има. Проблемът е обаче, че не всички са достъпни. Роза, може би е най-потърпеща в това отношение. Също може да се включи в, тук в тази част. Значи, аз дълги години трябваше да търся добрите специалисти, които да назначат правилното лечение. Много е важно лечението да бъде правилно. Какво значи дълги години, Роза? Колко години? Ами мога да кажа 10 години. От лекар на лекар, от лекар на лекар, докато стигна до истинските специалисти, ревматолози, на които съм безкрайно благодарна. И тук е мястото да благодаря на доктор Маринова, на доктор Маринчев, които винаги са се отзовавали и винаги денонощно са ми помагали. Добре, как? Значи в световен мащаб има ново поколение лекарства, биологични лекарства, които оказват много добро влияние и тази болест изпада за дълги години в ремисия. Хората болни от ревматоиден артрит могат отново да бъдат трудоспособни, могат да отдалечат... Не са обречени вече. Да, не са обречени и на инвалидизация, което е много страшно. Значи аз след 10 години трябваше да се инвалидизирам. В началото с Роза си говорихме за това, че всъщност и деца страдат от ревматоиден артрит. Там как ние като родители можем да разберем, че има проблем, че то е точно... Обикновено определена ставичка се подува, най-често коляно или глезен, или китка, или лакет. И има в тази връзка, искам да подчертая, че има детски ревматолози, които се занимават точно с децата, които имат такива заболявания, ревматични заболявания. Това обаче, което искам да продължа от това, което говореше Роза, е, че само за 10 години пациентите с ревматоиден артрит, 50% от тях получават някаква степен на инвалидност. Най-често висока инвалидност. А за 20 години 80% от болните стават инвалиди. Да. Тоест, това е инвалидизиращо тежко заболяване. Да, от Фейсбук имаме също интересен въпрос от наш зрител. Аз съм кърмачка, пише наша зрителка, и в момента не приемам никакви витамини и минерали. Искам да попитам доктор Несторова дали е необходимо да пия някакви калциеви препарати. Предварително благодаря за внимание. Но тя не е с артрит, нали така? Не. Става въпрос просто за кърмачка. Да. Да, разбира се, трябва да пие. Има такива на фармацевтичния пазар колкото иска. Просто трябва да каже, че е кърмачка и веднага дори фармацевта ще й каже какво да вземе. Винаги като си говорим за такива тежки заболявания, които наистина при тях се стига до инвалидизация, винаги стигаме до темата здравна каса. Какво реимбурсира здравната каса? Това питат и много наши зрители в Фейсбук страницата ни. Какво се случва по отношение на реимбурсиране на лекарства? Много от тези нови биологични лекарства са вече на нашия пазар, но за съжаление, добре, но не е добре, че не получаваме разбиране от държавата, от здравната каса. Повечето от тези лекарства, да не кажа всичките, миналата година бяха извадени от един позитивен списък, бяха сложени в друг. Това не дава възможност на хората да имат по-лесен достъп и изобщо да имат достъп до тези лекарства. Добре, а вие като пациентска организация какво правите в тази насока? За това ние се събрахме
няколко човека и решихме да създадем една организация, защото сам човек не може да се бори. Колкото повече сме хората, толкова по-лесно можем да се борим и трябва да се борим и ние апелираме да бъдем чути. Да, но наистина да се чуе вашия глас и все пак... Имаме много идеи. Сега ще създадеме, в процес сме на създаване на училище. Целта на това училище ще бъде да научиме хората как да живеят. Аз многократно ще повтарям, че хората болни от ревматоиден артрит трябва да се научат как да живеят. Трябва близките. Ние сме отворени за всички. Нека всички посетят нашия сайт и нека се присъединят към нас. Предстои обединяване и с други организации. Сега колегите ще пуснат сайта, така че всеки, който иска, може да влезе и да получи повече информация. Искам доктор Несторова да включим в разговор, защото тя също иска да допълня нещо за това, което каза Роза. Нейният цялостен проблем е в това, че тя получи доста добър ефект от лечение с биологично лекарство. Цяла група от тези биологични лекарства бяха извадени от списъка, т.е. вече тези пациенти не могат да се лекуват. В резултат на което естествено и от цялостно от ревматолозите като гилдия, предлагаме отново връщане на тези лекарства в приложението едно, което е на позитивния списък, като те биха могли да бъдат прилагани в инфузионни центрове, така както се и създадоха такива, вече има създадени инфузионни центрове, т.е. не е необходимо пациента да лежи в болница. Т.е. здравната каса би могла да ги поеме. Или другия вариант е просто да има еднодневна клинична пътека или просто еднодневен стационар и по този начин пак касата да помогне в това лечение, защото наистина тези пациенти останаха без лечение. Имаме време за последен въпрос от госпожа Георгиева, но да ни чака на телефона. Госпожо Георгиева, няма на телефона, ми казват колегите. Наша зрителка отново от Фейсбук, госпожа Маринова. Нейният въпрос е: вярно ли е, че самостоятелният прием на магнезий води до изтегляне на калци от костите? Кратичко. По принцип магнезия е изключително полезен за костите, затова е включен и в комбинирани препарати не само за костите, но и за ставите. Зависи, разбира се, от количеството на магнезия. Магнезия е много важен за костите и особено много за мускулите, така че аз не съм съгласна с това. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за това участие на двете. Боби, и на тебе благодаря. Въпросите могат да продължават все още във Фейсбук. Специалисти са на ваше разположение. Това беше всичко по темата костно-ставни заболявания. Ето какво сме ви подготвили за утре. 2 март в здраве. Дисциплина, упоритост, хъс, труд. Това е пътя към успеха в художествената гимнастика. Как младите звезди се справят с травмите и колко е трудно да продължиш напред. Консултация с доктор Мариела Сиракова и за това как спорта на изяществото и хармонията може да ни излекува. Здраве. Предаването, което помага. Така, разделяме се, но с усмивка в днешния първомартенски ден. Закачете мартенишка на близките си хора и вярвайте, че баба Марта ще бди над вас през цялата година, защото какво ако не вярата управлява живота ни. Но разбира се, не пропускайте и здраве, предаването, което помага. Бъдете с нас и утре. Хубав и усмихнат ден от целият ни екип.